ДПС откри тази вечер предизборната си кампания в Смолян. От движението отчетоха като успешни резултатите си в региона от европейските избори, според които ДПС е водеща политическа сила в 5 общини в областта и на второ място в Смолянска област. Водачът на листата Ариф Агуш предупреди избирателите, че напоследък се надига пагубна за Родопите националистична вълна, която се чувства в предизборните програми на много партии. А ние задаваме параметрите, основите на съвсем модерна политика. По-модерният, по-ефективният, по-мощният принцип в правенето на политика е не разделяй и владей, уважаеми приятели и съмишленици, а обединявай и управлявай. Ако някакви такива дерибечета местни или национални искат със страх, с сила, с моторизация да ни сплашат, конкретно в този регион, не им позволявате това нещо. Затова с ДПС е зад вас. Не може да случи такова нещо. Купуването и продаването на гласове е престъпление.